Метробия клиника. Днес ще ви покажа невротерапия за лечение на мултиплена склероза, корекция на храносмилателния тракт. Тази съсед, който директно активира централната нервна система. И се започва с 30 медула, което означава увеличаване секрецията на допамин от главния мозък. Храносмилателната система се отделят 80% от невротрансмитерите, които се отделят от главния мозък. Тя е бекап система на главният мозък, така че започва с активация на панкреас, което се нарича в невротерапията, но де-факто това е активация на ПУТ системата, която се намира в тънки черва. Невротерапията, сетовите са направени така, че да има периодична активация, иерархична, от централна нервна система, която е главния мозък, и периферна нервна система, към втората нервна система, която се води храносмилателния тракт, където се отделят, както ви казах, повечето невротрансмитери и хормонални вещества. Така, по този начин се подсигурява цялото тяло, в което се дава гаранция, че ако съответната система, например, както е мултиплена склероза, и импулса не може да премине плавно в резултат на разрушаване на миелиновите обвивки, синтезата на отделния невротрансмитър се секретира от храносмилателния тракт. И по този начин сумарният резултат като допамин или серотонин в кръвообращението е в същото количество. С невротерапията колегите от Индия имат невероятни резултати с излекувани случаи на мултиплена склероза и много пациенти, страдащи от западния свят, посещават ашрамите в Индия, където се практикува невротерапия, именно с цел лечение, тъй като традиционната медицина до момента не може да намери ефективна терапия. Клиника Нейтропия се прави комбинация между няколко метода, освен невротерапия, за да може да се обхване цялостно организма на пациента. Терапията на всеки отделен пациент отнема различно количество време, но с колко дълго време е продължавал даден процес. В случая става въпрос за мултиплена склероза, която е в продължение на 15 години. И тази терапия на пациента няма как да отнеме 10 дена или 1 месец. Не трябва да става плавно, за да може да се изгради нервната система от начало и тя да почне да функционира правилно. В случая правиме, този сет се нарича черен дроб, а с цел активация на имунната система в черен дроб, това са куплеровите клетки, се дава вече на активираната нервна система кислород. Thank you.